Как се казваше ония възрастният циганин, дето не е позволил в гетата да се направи гето в Пирдоп? Не е позволил, беше предложил в общината, че ако направят гето, ще направят цигания. Да им дават. Тогава общината разполагаше с местата. Мое място продавам го, но аз не мога го продам. Да, трябва да ти разрешат. Не, чрез тях. Чрез тях. Чрез тях и те определят кой да го вземе. Да. Това не е било свободна такова, ами те си реда. И този кмета, който беше тогава, беше интелигентен човек. Да. И са бея слушали в него и почнава да им дават такова. И ги приснаха между бъдите и ние тук нещо за циганите си чула. Не, то никога не е имало проблем. Има тия, дето камарските, де се населила е станало поразия. Тук. Да. И тия от камарските, бай Димитър, той беше предложил. Да. Ама той е живял тук. Тук той дошъл, той за това беше съветник. Да. Тук се беше заселил богат. Да. Аз съм ходил у него, ама съм ходил с един от синовете му. Да. Напомня за какво беше. Той почина сина му. Той много пиеше и живее при Гошо царя. Там е и къщата на бай Димитър, на това на сестра му. Все са голями къщи. Да. Един пирдовци циганин много добър. Той му стана пазет, и дъщеря им е там. Да. Не помня повода, с сина му ходихме вътре, в кухнята, де спи бати Димитър. Да. Той беше такъв търговец на коне. Да. Из цялата страна тръгва. На стената над леглото нарисуван кон. Да. По цялата стена. Да. То му икона, коня. Коня, да. Това му е било най-любимото нещо, да. И там, в квартал той е накупил една част от квартала за децата си. Да. Защото той е една къща. Единия му син 2 къщи, другия 3 къщи. И на зет му и дъщеря му 4 къщи. Браво. Той явно си е бил такъв човек, дълновиден, работлив, нали, не е било като...